Здравейте на всички! Аз съм Madison от Smart и днес искам да говоря за това защо Smart Ink е водещото в индустрията дигитално изживяване за писане в интерактивната технология. Smart Ink е безплатен инсталиращ се софтуер за вашия Smart интерактивен дисплей, който е съвместим с вашите програми и файлове за Windows и Mac. Той е изключително интуитивен и лесен за използване. Пишете с писалка, изтривайте с юмрук и взаимодействате с съдържанието с пръст. Няма нужда от допълнителни менюта или места, които трябва да навигирате. Всичко работи точно както очаквате. Smart Ink е единственият инструмент за писане на пазара, където вашите бележки се запазват в множество програми едновременно, което означава, че не е нужно да изтривате бележките си или да преработвате работата си всеки път, когато искате да използвате друга програма. Smart Ink също е достатъчно умен, за да знае кога вашата програма има свои собствени инструменти за писане. Например, в програми като PowerPoint или PDF Markup, Smart Ink автоматично превключва на Windows Ink, така че не е нужно да следите кой инструмент използвате. Открийте повече информация на Визуална техника БГ.